Добро утро, точно в 7. Вие сте с По света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Президентът Румен Радев се среща с представители на всички парламентарни групи. Той ще проведе втори кръг консултации, за да вземе решение на коя от тях да връчи третия мандат за съставяне на правителство. След като Продължаваме промяната, не можаха да съберат подкрепа в парламента при първия, а ГЕРБ СДС върнаха веднага втория. Това е последния шанс за съставяне на правителство в рамките на това народно събрание. След консултациите днес Румен Радев има една седмица, за да вземе решение при кого да отиде третия мандат. При неуспех, най-вероятно, в началото на октомври ще има предсрочни избори. И 7-те парламентарни партии са приели поканата на държавния глава. Вече всяка от парламентарните групи ясно изразила отношението си към политическата ситуация. БСП, Демократична България и Има такъв народ са готови да преговарят за съставяне на правителство и трите партии заявиха, че не биха включили в разговорите ГЕРБ и Движението за права и свободи. А Продължаваме промяната заявиха, че освен с опозиционните не биха разговаряли и с Има такъв народ, ако мандатът отиде при тях. За опозицията в лицето на ГЕРБ СДС, ДПС и Възраждане, най-вярната алтернатива на политическата криза са предсрочни избори. За партиите от управляващата коалиция и вече излезлите от нея Има такъв народ, трябва да се направи всичко възможно да бъде съставен кабинет. Българската национална телевизия ще проследи на живо всички консултации през деня. Началото е в 9 часа с първата среща на президента Румен Радев и представителите на най-голямата политическа формация в парламента. Продължаваме промяната. И към политическата криза в Италия, която е с неясен изход. Снощи премиерът Марио Драги връчи оставката си на президента, но Серджо Матарела не я прие. Това стана след като ключов партньор в управляващата коалиция Движение 5 звезди бойкотира вота на доверие, гласуван вчера в Италианския сенат. Правителството спечели вота, свързан с пакет от антикризисни мерки, но бойкотът показа напрежението между коалиционните партньори. Премиерът съобщи, че се оттегля с думите Коалицията на националното единство, която подкрепеше правителството, вече не съществува. Президентът Матарела поиска от Драги да започне диалог в парламента и вероятно ще се наложи сформирането на нова коалиция. Бившият управител на Европейската централна банка Марио Драги ръководеше правителството от февруари 2021 година. Оставката му можеше да доведе до предсрочни избори през есента. Към войната в Украйна продължава разчистването на отломките след вчерашния ракетен удар в град Виница. Най-малко 23 души са загинали, сред тях поне 4 деца на възраст под 10 години. Украинският президент Володимир Зеленски за пореден път призова Русия да бъде призната за терористична държава. Според него, броят на жертвите ще продължава да се увеличава. Знаете, вчера стана ясно и че най-малко 45 държави ще се включат в разследването, което трябва да докаже дали в хода на руската инвазия в Украйна са извършени военни престъпления. Днес се обръщам не към украинските мъже и жени, а към нашите партньори от демократичния свят. Днес Русия за пореден път доказа, че трябва да бъде призната за държава, подкрепаща тероризма. Никоя друга страна по света не представлява подобна заплаха към този момент. Нито една друга държава не си позволява да унищожава мирни градове и да съсипва животи с оръжия и ракети всеки ден. На 73 години почина Ивана Тръмп, първата съпруга на бивши американски президент. Родената в Чехия Ивана се жени за милиардера през 1977 година. Двамата имат три деца. Доналд младши, Иванка и Ерик. Семейството се развежда през 1992 година, но бившите съпрузи запазват добри отношения. Смята се, че Ивана Тръмп има сериозна роля в изграждането на империята на нейния съпруг. Тя е бивша състезателка по ски бягане и модел. Ивана Тръмп е починала в дома си в Нью-Йорк, като причината за смъртта и не се съобщава. Новината беше съобщена от бившия съпруг Доналд Тръмп. Часове по-късно в интервю той допълни, че планира отново да се кандидатира за Белия дом. У нас остава устойчива тенденцията при разпространението на лятната вълна на COVID-19. Процентът на заразените е осезаемо увеличен за последното денонощие. 21 на 100 са направените проби, са били положителни. Отново малко над 1100 са положителните проби по официални данни. Вече по-голямата част от страната е в първи етап от
разпространението на вируса, което означава, че натискът върху болниците се засилва. Въпреки тенденцията към увеличаване броя на заразените, на специален брифинг здравните власти и премиера Кирил Петков обявиха, че не се предвижда въвеждане на ограничителни мерки, свързани с епидемията. В болници и социални институции носенето на маски ще е задължително, а на закрити обществени места и приструпване на много хора – препоръчително. Следващата емисия по света и у нас е точно в 8. Сега следва прогнозата за времето с Тодор Беров.